Здравейте хора, аз съм Вили и днес ще ви съобщя, че giveaway е моят последен клип и искам да ви съобщя, че повече няма да прави клипове и причината е, че започваме училище и няма да мога да се занимавам. Трябва да си науча стихчето и да си припомня малко таблицата. Така, искам да ви покажа една снимка, понеже не съм... няма да си показвам лицето и че няма да правя клипове. Искам да ви покажа ето тази снимка. На мен, ето ме, с булченска рокля. Тук съм в Несебър. Ето така. Това беше клипчето от мен. Надявам се да ви харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, се абонирайте с канала ми. Чао!